Искам да ви се извиня за забавянето на фактите с Великобритания. Наистина имаше страшно много молби в коментарите за подобен епизод, но знаете, Украйна, Русия, Путин, обърка ми се цялата програма, но пък хей, ето ни тук. И сега ще ви разкажа някои наистина вау неща за големия остров. Пригответе се, защото отново съм събрал само най-интересното и най-пикантното. Отделете 10 секунди да напишете долу в коментарите, коя да е следващата държава за епизод на 50 невероятни факта. Вие решавате изцяло, така че действайте. В случай, че подобно съдържание ви харесва, то абонирайте се за канала, бе хора, напълно безплатно е, пък и така ще получавате по минимум 2 видеа всяка седмица. Натискайки тази камбанка, ще имате и известия за тях. Промокодовете за отстъпка в OzonBG и Yardes, както винаги са изписани тук и тук, може да ги въвеждате всеки път, когато искате намаления. А ако случайно искате да се потопите в света на мистериите и тайните, представям ви моите книги, най-новото от които е 50 невероятни загадки. Линкчета към тях може да откриете долу в описанието. Благодаря ви за подкрепата. And now, are you ready? Your head to go boom! Докарах British English, Майя. Островната държава често се нарича Великобритания, или ако решите да се правите на модерни, UK, но всъщност официалното ѝ име е Обединено кралство Великобритания и Северна Ирландия. В него са включени 4 съставни страни – Англия, Уелс, Шотландия и, както сигурно се сетихте, Северна Ирландия. Реално Великобритания и Обединеното кралство са две съвсем различни неща. Великобритания е името на големия остров, докато Обединеното кралство е името на държавата. На територия е 242 000 квадратни километра, което е малко повече от две Българии. Населението обаче е 67 милиона, като само Англия съставлява 56 милиона от тях. В която и точка от острова да застанете, морето няма да е на повече от 115 км от вас. Въпреки че смятаме Англия за някоя древна държава, нейните корени идват от 10 век след Христа, а Ателстан е първият крал, който успява да обедини всички по-малки кралства на острова. Ако погледнем цялата история, от тогава до наши дни, то Англия е нападнала военно 150 държави. Това са 150 войни с почти всички държави от целия свят. После Америка и Русия били агресори. 27% от британците са атеисти, а по-голямата част от обществото се определят като християни. В последните години обаче ислямът е с най-голям ръст при религиите на острова. Тъй като британците са наследници на най-големите колонизатори в света и следователно на най-голямата империя, те са начало на така наречената британска общност, съставена от 53 държави. Ето я и картата до мен, в случай, че се чудите. Главата на тази огромна общност е английската кралица Елизабет II. Като заговорихме за нея, знаете ли, че тя се е възкачила на престола през 1952 и още през 2015 година грабна световния рекорд за най-дълго управлявал монарх в историята на човечеството. А това беше още преди 7 години. Принц Чарлз е първият престолонаследник в случай, че нещо се случи с кралицата. Той обаче стои на опашката вече 70 години, чакайки този пост да се освободи. Столицата на Обединеното кралство е Лондон, с население от над 9 милиона души и е рекордьор в няколко интересни показатели. Цитирам: най-гъсто населен град в Европа, най-скъп град за живеене в Европа, най-разнообразен от към националности и след Москва и Истанбул най-големият град в Европа. Сега, разбира се, ако смятаме Москва и Истанбул за европейски, защото там има някои особености. Всяка държава от кралството обаче си има и собствена столица, като например Единбург е на Шотландия, Белфаст е на Северна Ирландия и Кардиф е на Уелс. Сега дойде перфектният момент да попитам: има ли хора, които гледат видеята ми от Великобритания? Обозначете се с един коментар долу и ми пишете в кой град се намирате в момента. Един от символите на Лондон несъмнено е Биг Бен. Всеки обаче се мисли, че часовниковата кула се казва така, но всъщност
името Биг Бен се отнася за 13-тонната камбана вътре. Самата кула всъщност се казва Свети Стефан и малко по малко всяка година потъва лекичко и се накланя, като кулата в Пиза. Знаехте ли, че махалото на часовника дълги години се е регулирало благодарение на теглото на пените или техните стотинки и че гълъби редовно кацали на стрелката за минутите и го разстройвали? Климатът в Обединеното кралство определено е мек, но пък вали доста. Дори си спомням, че Лондон беше отсъден за най-дъждовната столица в Европа. Оказва се обаче, че тази титла е доста пресилена, тъй като градът рядко получава повече валежи от Москва, например. Като цяло територията на острова е равнинна. Най-високата точка в Англия е 978 метра надморска височина, докато в Шотландия е около 1300. Чудили ли сте се някога, кой е градът с най-дълго име в света? Ами, ето го. Намира се в Уелс и ако сте смели, може да се опитате да го кажете. Маля, вие представете ли си какво чудо е, като трябва да го изпишете на формулярите, като ви питат къде сте родени? Уиндзор е най-големият и най-стар обитаем замък в целия свят. Използва се от 11 век и кралицата все още живее в него, но има и обособени места за туристи. През 1980 година официално със закон е забранено убиването на лебеди в парк, тъй като имало доста приселници, които ги похапвали. Супер много ми напомня за българския филм Мисия Лондон. Не знам дали сте го гледали. Единствено кралицата има право да убие и да изяде някой лебед от парк, защото също по закон всички те са нейна собственост. Всички знаем, че британците са световно известни със своята традиция на пиенето на чай. Това днес си е най-консумираната напитка на острова. Но знаехте ли, че през 18 век най-консумиран е бил джинът? Според лингвисти, диалектът на английски език се мени на всеки 50 км. За мен лично, колкото по-на север отиваш, толкова по-неразбираеме. Не знам дали сте чували как говорят шотландците. Знаехте ли, че всеизвестният Бъкингамски дворец в Лондон всъщност е построен върху сграда на голям публичен дом от 17 век? Дори в последните години се заговори, че той е обслужвал единствено гей обществото. Със сигурност все някъде сте виждали гвардейците с тези смешно високи шапки, които между другото са направени от меча кожа и са напълно непромокаеми през проливните дъждове. Та въпросните гвардейци нямат никакво право да напускат поста си, дори да им се ходи супер много до тоалетна. Те също нямат право и да се смеят. А и знаем колко груби могат да станат, когато някой им се изпречи на пътя. Няколко спорта произлизат от Великобритания. Това са голф, поло, бокс, ръгби, както и естествено футбол. Една от легендите за създаването на най-известната игра гласи, че двама английски фермери са открили черепа на датски войн и започнали да си го подават, като целта била той да мине между два кола. Опа! В средата сме. Давайте по един палец нагоре в подкрепа на видеото, ако разбира се то ви е харесало, и да продължаваме, защото следва най-интересното. Най-старата подземна железница се намира в Лондон. Първата линия отваря врати през 1863 година. Тук сме били още под турско робство тогава. В метрото им дори е открит генетично различен подвид на комара, който живее единствено в лондонската система. Този подземен комар се е развил успоредно с тези на повърхността, но някак си се е адаптирал перфектно да оцелява в метрото. Транспортната система на Лондон е направо умопомрачителна. Те имат 272 спирки на метрото, към които водят над 450 ескалатора и над 400 км в тунели. А тези познати червени бусове, не само двойните, са 9300 в обращение всеки ден. Те трябва да минат през 19 000 спирки. Как се поддържа цялото това нещо, вие ми кажете. Шотландия се счита за родината на голфа и уискито. По едно време обаче дори в тази държава голфът е бил забранен, защото войниците се захласвали и започвали да играят по време на служба.
Над 30% от шотландците имат червеникава коса и бяла като платно кожа. За луничките не успях да намеря достоверна статистика. Ако си спомняте, вече съм ви разказвал, че тези рижави белези в миналото са се свързвали с сатанинството. Знаехте ли, че до 1987 година в Англия физическото наказание над недисциплинирани ученици е било нещо напълно нормално? А до 1999 година в някои определени училища дори се е практикувало наказание с камшик. После тук нашите се оплаквали, че ги е биели с показалката. Част от абонамента ви за кабелен оператор в Англия отива директно за държавната телевизия BBC. Така тя се издържа и по нея няма реклами. Ако използвате телевизор с ефирна антена, то трябва да плащате данък. Знаехте ли, че Великобритания няма национален празник, като Ден на независимост или пък освобождение? Над 40 държави по света обаче празнуват независимост именно от тях. Това идва въпреки факта, че над 300 години са били завладяни от французите и френският език е бил официален. Явно обаче са твърде горди да празнуват освобождение именно от тях. Въпреки че нямат кой знае каква вкусна кухня, освен fish and chips, британците се водят за най-затлъстялата нация в Европа и дори гонят американците по този показател. Всъщност, при запитване британците са посочили като национално ястие Chicken Tikka Masala, а то е индийско. Трябва да знаете, че в Лондон има повече индийски ресторанти, отколкото в Ню Делхи. Въпреки че консумацията е забранена за лица под 18 години на публични места, този закон не важи за бирата и за частните домове. Все пак обаче си има някакъв минимум. Детето трябва да е на поне 5 годинки, за да опита бира. Като заговорихме за алкохола, то за никой не е тайна, че британците си фиркат яко. Но знаехте ли, че по закон нямат право да се напиват по кръчмите? А ако искат да се правят талаш, трябва да са в домовете си. След атентатите в метрото на Лондон, там няма кошчета за буклук, защото именно вътре в тях са оставени бомбите от терористите. Всъщност, като цяло, кошчетата за буклук в центъра на Лондон са доста нарядко, поради същата причина. Смята се, че Шекспир е добавил около 1700 нови думи в английския език. Някои от тях са бандит, критик, lonely, самотен, hostile, както и много други. До 19 век опитът за самоубийство се е считал за престъпление в Англия. Понякога, ако те хванали да се самоубиваш, те осъждали на смърт чрез обесване. Не ме питайте каква е логиката. Най-краткият полет в света се извършва в Шотландия. Той е между два острова и времетраенето му е около 1 минутка. Цената обаче на билета си е 20 паунда. В Великобритания, особено в Лондон, има някои доста иновативни и печеливши професии. Едната е чакач по опашки. Плаща се 20 паунда на час. Другата обаче е по-интересна. Професионален оплаквач по погребения. Точно така, много правилно разбрахте. Може да платите на хора, които да отидат на нечие погребение и да плачат. 30 паунда на час. Едно от най-странните спортни събития, които някога съм виждал, е търкулването на пита кашкавал от връх на хълм и тичането след нея. Правилата са прости. Който я хване първи, печели. Мислите си, че е безобидно ли? Я вижте какво се случва до мен. Дори си имат и категория за жени. Всеки гражданин на Обединеното кралство, който навърши 100 годишна възраст, получава картичка тип Happy Birthday, лично подписана от кралицата. Най-големият стадион в UK е Уембли, с 90 000 седящи места. Той обаче държи един друг много интересен рекорд. Това е сградата с най-много тоалетни в целия свят. 2618. Отново, представете ли си какво чудо е да ги поддържаш? Всеки си мисли, че шампанското идва от Франция. Но истината е, че англичаните са правили пенливо вино доста преди тях. Затова може би франсетата толкова много държат да се нарича шампанско, само ако идва от едноименния регион там.
Уелс е най-малката, но пък за сметка на това, най-горда част от Обединеното кралство. С население от около 3 милиона души, те говорят на диалект, който се смята за 4000 годишен. Сигурно сте забелязали, че много от фамилните имена в Северна Ирландия започват с Мак. Макхю, Макгрегори и така нататък. Този предлог Мак преди името буквално означава син на, като например син на Хю, син на Грегори и прочее. А тези, които започват с О, като Осъливан, например, означава внук на, в случая внук на Съливан. Известният сериал Игра на тронове е заснет предимно в Северна Ирландия. Пишете ми в коментарите дали сте го гледали и най-вече хареса ли ви краят. Средновековието в Англия несъмнено е било трудно. Само между 13 и 17 век населението е било ударено от 6 различни чуми, като най-голямата от които убива 1/3 от хората в Лондон. Всички си мислим, че най-голямото виенско колело в целия свят е окото на Лондон със своите 135 метра, но от 26 октомври 2021 не е така. Представям ви окото на, сигурно се сетихте, Дубай. То е 250 метра, почти двойно, и цената на едно билетче е $50. Така, ако видеото ви е харесало, дайте по един палец нагоре. И не забравяйте да споделите тези знания с ваши познати в социалните мрежи. Така с 1-2 клика ми помагате супер много, за което съм ви благодарен. Ако случайно разполагате с още свободно време, преди да се захванете с нещо друго и искате да го прекарате, научавайки нови интересни неща, то натиснете на някой от ето тези двете видеа тук. Благодаря ви, че за пореден път бях с мен. Bye and until next time!